за изкуство Зорница. Заповядайте, деца, на сцената. Като ще изпеят ето ансамбъл, хубаво така да нарека, тая групичка ще изпеят сега една песен. След тях има няколко солови изпълнения, след което преминаваме към твърдината на нашия концерт. Пожелаваме приятно изкарване, никой да не посмее да си хори. Започваме! Спират всички, щом аз мина.